Ще прекарате ли един ден с мен като фризьор? Почакай, върни се. А детето ти? Не съм го съправила, ето го и негово. И айде сега отново прекарайте един ден с мен като фризьор. И нека ви покажа първата клиентка за деня. Имаше някакви идеи за грими за прическа, но предпочете просто да се оставя в ръцете ми. Показа един грим, който беше твърде тъмен за нея, затова решихме да направим съвсем друг грим от това, което искаше тя, и накрая наистина беше много доволна от резултата, макар да не беше това, което беше избрала тя. И докато гледам клипа, забелязвам, че все едно работя с лявата ръка, но това е просто защото камерата е обърната. Това е дясната ми ръка. Айде сега насладете се на процеса. Ето я втората ми клиентка за деня, която имаше ужасно цъфнали краища, даже на камерата не си личи чак толкова много, колкото беше наживо. Тя беше дошла просто за една обикновена пострижка, но аз я посъветвах да направим едно полиране на коса, за да може да изчистиме всички цъфнали краища по косата. Тя естествено се съгласи и след малко ще видите крайния резултат. А тя остана доволна, защото косата е стана по-здрава, по-мека и по-блестяща. Ето е последната клиентка за деня. Естествен цвят е косата. Искаше освежаване, искаше хубав цвят на косата. Какво ще кажете вие за нейния цвят? Харесва ли ви? Можете нещо да напишете в коментарите.